Представи си лодка, която не просто носи стръвта ти, а ти дава пълен контрол над това къде, как и колко точно я поставяш. Това е Infinite Boat. GPS навигация, сонар и автопилот. Всичко интегрирано в едно дистанционно управление. Избираш точката, лодката тръгва, достига точното място и се връща обратно на хоум позицията. С капацитет до 6 кг товар и два отделни контейнера можеш да разпределиш стръвта там, където искаш. А с сонара получаваш информация за дълбочината, температурата на водата и наличието на риба, директно на дисплея на дистанционното. Батериите осигуряват до 4-5 часа непрекъсната работа, а обхватът на управлението достига до около 500 метра. Но най-важното, Infinite Bolt ти дава прецизност, защото когато знаеш къде искаш да ловиш, нямаш нужда да разчиташ на случайността. А с новото поколение управление получаваш още по-голям и информативен дисплей, подобрен софтуер, автоматично движение до избрана GPS точка, прецизно спиране и автоматично връщане до хоум. Infinite Boat – повече контрол, повече точност, повече възможности за големия улов. Ти избираш точката, Infinite Boat се грижи да стигнеш до нея.